В мащабната операция по издирването на 17-годишното момиче са включени доброволци. В екипите работят с термокамери, дронове и следови кучета. Повече от 85 часа сме на терен. За тези последни 3 денонощия служителите на терен обходиха повече от 600 декара от площ в широк периметър на територията на община Дупница, като детално са проверени всички крайпътни дерета, вилни зони и уязвими места. До момента действията ни не се увенчават с успех, което ме навежда на мисълта, че има възможност момичето да не се намира на територията на община Дупница. 17-годишната Ивана е в неизвестност от четвъртък. Тогава тя оставя телефона си в училище и не се връща да го вземе. Значи ние не ги пускаме учениците да излизат, събираме им телефоните в нашето училище и тя, за да може да си тръгне, си оставила телефона. Това нещо тя не го прави за първи път, направила го и преди това. Даже класната един път донесе телефона при мен, защото тя не се върна да си го вземе. От учебното заведение са категорични, че Ивана не е тормозена от съучениците си. Не, децата тормозеха Ивана, а бих казала, че Ивана с поведението си тормозеше децата. В смисъл, че нарушаваше учебния процес. Учителите и психолога в училището са забелязали промяна в поведението на Ивана в последните месеци. При нея пубертета дойде малко по-късно, така поне аз наблюдавам нещата. Тя се промени в другата крайност. Вече започна да бъде по-отворена, да ходи по-различно, по-разголена, напускаше самоволно часа, влизаше в часовете на другите колеги, което по принцип тук много не го позволяваме. Тогава аз лично я повиках майката да попитам какъв има ли някакъв проблем с детето, защото се държи не така, както се е държало до момента. За изчезването на Ивана класната и ръководителка говори през сълзи. Обгрижвам децата повече от собственото си дете. Повече. Спокойно. Спокойно. Винаги съм се грижила за тях, винаги съм уведомявала родители. Спокойно. Не знае какво да кажа. Мъчно ми е. Не съм спяла да я търса. Не съм спяла 4 дни. Вчера майката на изчезналото момиче сподели, че Ивана я звъняла от друг телефон, но не са успели да разговарят. В същия момент, когато се обажда класната, Ивана иска телефон от някаква жена пред военната болница, мисля, че. Обаче моят телефон дава заето. Може би иска да ми обясни какво е станало друго. Не може да се свържа. След това звъна на другата жена, но тя не ми отговори. Единствената следа до момента е розовото яке на Ивана, намерено на главния път Е-79 в близост до тунела край Дупница.